Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. Така, това вече е втора част на нещата, които приготвям. Така, правиме. Няма да ви казвам. Ще правиме... няма да ви казвам какво ще правиме. Искам да ми напишете в коментарите накрая, като го видите. Значи, това е втора част. Може да гледате първа в нашия канал Sister Sis, който се казва вечеря за мен и сестра ми, мисля, че беше. Така го бях озаглавила. Добре, значи, ето ни за сега нещата, които ще ни трябват. Мисля, че вече може да сте схванали. Какво искам да направя? Сестра ми не знае. Мандаринка, мандарина и ябълка. Ябълка, как да викам ябълка. Защото е така да виждате. Само да си резна пръстите. Сега, понеже ме страх от този нож, ще взема просто един нож, с който си мажиш. Защото как гледам. Окей. Значи хора, сори, ама има някои частици, които супер много не са здравословни. Така, особено палеците тук. Идеме така. Така. Взема ябълките и ги слагаме при мандарините. Така. Сега нещо велико. Взимаме една чаша. Когато слагаме вода. Вода. Аз така викам вода. Вода. И слагаме вода. И поливаме толкова. Примерно от тази чаша, която аз съм взела, ни трябва 2 чаши, е толкова пълни, примерно. Колкото да покрия всичките ябълки, мандарини. И общо взето така. Сега тях ги оставяме настрани и почистваме, защото ние докато почистим, перфектно. Сега само трябва да видя дали има някакви други плодове. Значи, окей, круши има.
Айде, ще взема круши. Въпреки, че аз не. Сурая! Стой, че питам. Обичаш ли круши? Само ли? Ако се отучим, ще да. Да. Окей. Не дей тук парата взема. Не. Твоята на цялата. Не. Не познам. Има ли плодове? Има плодове в това право. Намери съм портокал. Няма портокал, има мандарина. Бляк. Не бе, портокала няма мандарина. Не се че говори портокал. Мандарина. Добре, окей. Тези опаковани круши, които са от училището на сестра ми. Трябва да внимавате да не са развалени. Да, хора, аз вземам така. И така ги резвам. Да станат такива. А вече няма да ни трябва този нож. А ще ни трябва този. Да. Добре, че не изпуснах самата круша. Направо опасен. Така. Само да ви... тук има едно, което не е изрязано така хубаво. Окей. Значи хора, сори за прекъсването, ама... Сега слагаме и круши, не трябва да сме... Няма как да ги оставя да са така. Тук ги наредим. Между другото, хора, може да имат трета част, защото трябва да сложим таблета да се зарежда. И да, ако питате, ние снимаме от таблета. Сега взимаме още една чаша вода и ги поливаме. Така. И вижте колко готини се получава между другото. Не, това не е крайния резултат, само да видя таблета колко проценти има, бе. Окей. Не е зле. Това е начинника. Хора, значи симфония.
слагаме моята тайна съставка, която вече за вас няма да е толкова тайна. Слагаме мед. Готово. Окей. Сега хора съм трябва да намеря къде беше тази съставка, която я слагах. Ето те. Това е другата тайна съставка захар. Захар и понеже хора ние имаме ето такива доста са. И те са от по-големи към по-малки. Аз винаги вземам от това лилавото. Понеже то не е най-някакво. Но този път няма да взема от него. Аз ще взема от това по-малко, понеже се стана много обича с много сладко. Така взимаме. Перфект. Дали на състава ми ще й хареса, напишете долу в коментарите. И сега 3, 2, 1. Крайен резултат. Хора, напишете какво е според вас това в коментарите и напишете дали на състава ми ще й хареса. Дам ви 3 опции за това. Номер 1. Плодове. Просто плодове. Номер 2. Здравословна салата от плодове. И номер 2. Плодова салата. Изберете си. Пропускам нещо. Седите се. Значи хора, за мен и сок от любимия ми вкус. Тоест, един от любимите ми вкусове и ягода и банан. Напишете ми също долу в коментарите дали харесвате сок ягода и банан. Между другото, да, ползвам същата чаша от чая, защото не ми сцепат много. И не ми се мие. Така че, чао хора, това беше от мен и лека вечер. И цъкнете плюса и дайте един subscribe за нас. Едно лайкче много дайте, за да станем все повече или може да правим вече giveaway и live. Чао хора, обичам ви!